Лиляна Василева. Няколко думи за това как се насочи към бизнес училището. Записах се в Бюрото по труда и участвам в програмата Аз много повече, където много исках да участвам, нещо свързано с маркетинг. Бях одобрена за маркетингови проучвания и първото нещо, на което се спрях, бяхте вие, тъй като четох по форуми много добри препоръки за вас. Освен това, направих едно посещение във вашия офис, запознах се с вашите колеги, които ме насочиха към това какво ще включи в програмата, ако избера точно вас, какви ще бъдат ползите от нея и защо да избера точно вас. Смятам, че вашите колеги вдъхнаха професионализъм и най-вече доверие. Това, в което аз участвам, е смесена форма. Един път в седмицата присъстваме от 6 вечерта. В момента изучаваме Excel, Word, няколко неща направихме с WordPress. Благодарение на госпожа Наскинова, която показа изключителен професионализъм и беше много добра в обясненията. Абсолютно отговори на всичките ни въпроси. Какви биха били ползите за вас от това обучение? Смятам, че бих могла да се развивам, тъй като маркетинга за мен е много важен. Освен това, през годините той стана много важна част от бизнеса. Смятам, че всеки бизнес трябва да има маркетингов отдел, за да може да се развива успешно. Тъй като работя като търговски представител, за мен това е много важно. Проучването на конкуренцията, разработването на някакви нови стратегии, с които да изпъкнем пред конкуренцията. И да. Добре, коя е най-силната страна на училището с краткото време, което сте? Аз съм кратко време с вас, само от един месец, но смятам, че сте изключителни професионалисти. До сега на всеки мой въпрос бе отговорено. Смятам, че материалите, които ни давате, са напълно достъпни. Преподавателите са изключителни професионалисти, отново ще се повторя. Добре, ако трябва да асоциирате с една дума училището, коя би била тя? Просперитет. Добре. И последен въпрос, бихте ли препоръчали училището? Да, със сигурност бих препоръчала. Благодарим ви за това интервю и успех! Моля, мерси!